Хубаво ли ти беше? Не може човек лесно да те задоволи. Бетер си от жена. То поначало всяка жена е незадоволена и най-вече сексуално. Какви са тия приказки, Димитрович? Ама стига сме се лъгали, защо да не го кажа, като си е така. На полигона ще направя всичко без грешка. Това е за тебе, свий го някъде. Не обичам кокошкарските работи. А то не е от кокошки, то от петли. Бели бъбрици от петли. Чисти хормони. Храна за млади богове. Не дай бе, душа. Виж ме на какво заприличах. Нищо ти няма. Един мъж трябва много да яде. Хайде, че следващата напира. Ама ти няма да можеш сам. Трябва аз да ти ги сготвя. Мога. Значи измиват се хубаво и в горещо олио. Пържат се лангле да се запазят хормоните. Ясно ли? Чао. Име? Номер 7. Ами давай номер 7. Пали? По-леко. О, ти беше с комбито. Навъртя ли хилядарката? 3000. А ако те пипнат? Писна ми вече. 5 километра нататък, 5 километра насам, всеки ден. Цял вагон пътата съм скъсала. Нали има рейс? Няма, само обещават. Аз съм идвал горе, при Найденов. Познавахме се с него. Ние преди да го... Осъдят. Той какъв ти беше там? Любовник. Той как е? Искам да кажа, виждате ли се с него? Един път в месеца е едно писмо. Накрая ще вземат да ме спипат, ако още се мотая с тая книжка. И майката си тракат и ти е с бариерата. Какво, бе? Какво? Я си гледайте здравето. Нали знаеш, че това, дето го направи, е строго забранено? Знам, ама не мога да чакам. Не можеш, ама... Начакала съм се. Къде бе, другарко? Забравих реостата. Ще гръмне до утре. Чакай де, тая кола да не е на баща ми. Знам да я знам. Като знаеш, връщай обратно. Ей го къде е на 2 минути. А уния, дето ме чакат? Спокойно, шефе, няма да те свалям. То било много хубаво, бе. Хубаво, защото не си всеки ден тук. Да. О, ти пускаш ръка.